вечер, България! Започва последният печели. Живеем в една прекрасна страна с изключително красива природа. Облагодетелствани сме от 4 сезона, макар и напоследък да не е точно така, но с малко мръсен въздух. А сега да видим, знаете ли името на коя южноамериканска столица в буквален превод от испански означава добър въздух. Хайде да играем последният печели! С удоволствие и аплодисменти посрещаме действащият шампион в последния печели, Снежана Гуванджиева Зорова! Добър вечер, Снежи! Добър вечер! Радвам се отново да те посрещна зад Зелената банка. Как си? Чудесно! Готова за нови подвизи? Да. Я да видим днешните опоненти за победата в този епизод. Срещу теб се изправя Живко Даскалов! Добър вечер, Живко. Добър вечер. Добре дошъл в нашото студио. Добре, заварено. Аплодисменти и за третият опонент в днешната битка. Нейното име е Елена Дренски. Добър вечер, Елена. Добър вечер. Добре дошъл в нашото студио. Добре, заварила. Аплодисменти и за четвъртият участник в днешната игра. Неговото име е Ангел Димитров. Добър вечер, Ангеле. Добър вечер. Добре дошъл при нас. Като кавалери ще започнем с новата дама. Елена, какво ще ни разкажеш за себе си? Казвам се Елена Дренски, на 31 години от град Пловдив. Щастливо омъжена с едно детенце. Доскоро бях по майчинство. Сега работя в сферата на човешките ресурси. Някакви сфери на познания, които предпочиташ да ти предложи компютъра в днешната игра? Физика. Физика? Физика, математика. Охо, добре. Точните науки. А някакви хобита имаш ли? Остава ли ти време? Рисувам, но не се чувствам достатъчно уверена в тази сфера. Аз пожелавам успешна и забавна игра в днешния епизод и да се срещнем в трети кръг. Ангеле, какво трябва да знаем за теб? Казвам се Ангел, на 29 години, родом от Пловдив, живея в София от около 10 години. Занимавам се с финанси в частния сектор и много харесвам вашето предаване. Точно това записах за участие в него. Ангеле, много ти благодаря. И аз ти пожелавам в днешната игра забавна и успешна акция. Благодаря. И да се срещнем в трети кръг. Живко, какво трябва да знаем за теб? Ами от град София съм, щастливо женен, едно дете, работя за голяма търговска компания. Теб кой те мотивира да дойдеш при нас? Ами моето семейство ме мотивира, защото гледаме всяка вечер и даваме по някой верен отговор. Добре, ето сега е момента да се пробваш на живо, както се казва. Да. Пожелавам и на теб успешна и забавна игра в днешния епизод. Благодаря. И да се срещнем в трети кръг. Снежана е нашия действащ шампион. Снежи, каква ще бъде твоята визитка за днешните участници и какво би ги посъветвала за играта? Ами за играта би ги посъветвала да са спокойни и да мислят бързо. Благодаря ти. А твоята визитка как звучи днес? Ами от София съм. Пенсионер вече, бивш учител, с две пораснали деца. Имам и малка внучка, която скоро ще стане на 2 годинки. Ах, че хубаво! Как се казва малката внучка? Адриана. Ади. Ади. Е жива и здрава. Благодаря. И да прекарва много време с любимата баба. Снежи, и на теб пожелавам в днешния епизод успешна и забавна игра. Благодаря. И да се срещнем в трети кръг. И така, по нашите правила, знаете, че правото да стартира играта ще получи този от вас, който ми даде верен отговор на въпроса, който началото на всеки епизод аз задавам първо на нашите любими зрители. Ето как звучи днешният въпрос. Името на коя южноамериканска столица в буквален превод от испански означава добър въздух? Снежи. Буенос Айрес. Верен отговор и шампиона получава правото да стартира днешната игра. Снежи, преди да направиш твоят избор обаче, отваряме широко вратите и посрещаме сферите на познание за първи кръг. На плажа, университети, в името на народа и лице на заем. Снежи, прекрасни сфери, коя ще е първата и за колко точки? Ами, харесва ми университети, ще пробвам директно за 40. Добър извор. Ето го и топ въпроса в университети.
Кой е изобразен на статуята, намираща се пред входа на Университета за национално и световно стопанство? Ангеле. Карл Маркс. Грешен отговор, Ангеле. Втори, трети, четвърти шанс. Чия ли статуя краси входа на този университет? Снежа. Ами, понеже за икономика, ще пробвам с Адам Смит. И твоят отговор е грешен, за съжаление. Снежи, трети, четвърти шанс. Живко и Елена. Отказвате ли си се от тези 40 точки? Не знам. Добре. Ще ги приема. А верният отговор е статуята на професор Стефан Бобчев. През 1920 година той е един от създателите на Свободният университет за политически и стопански науки. Това е предшественика на УНСС, който ръководи до 1937 година, а паметникът е дело на скулптора професор Емил Мирчев. Продължаваме напред отново с Неши. Нека да са сега университети за 20. Добре, стъпка надолу. Ето го и въпроса за 20 точки в университети. Спортната организация на университети в коя държава носи името Брашлянова лига? Елена. Америка. На коя държава? Нали това попитахте? Точно това попитах. И отговорът ти е верен, Елена. Добре дошла в играта. 20 точки са в жълтата банка. Брашляновата лига. В нея влизат университетите Харвард, Йейл, Пенсилвания, Принстън, Колумбия, Браун, Дартмут и Корнел. Те организират спортни надпревари помежду си, но не отпускат спортни стипендии. За разлика от колежите. За Брашляновата лига толкова. Елена, следващ избор и за колко точки? Ами, нека отидем на плажа за 10 точки. Добре, с удоволствие отиваме на плажа. Въпросът за 10 звучи така. Кой изпълнява ролята на Мич Бюкенън, Елена? Само момент, на Мич Бюкенън е... Мина езика ми е. Случва се. Обаче, да. Случва се. Добре, ще изключа твоята банка, за да дам втори, трети, четвърти шанс на останалите играчи. Кой изпълнява ролята на Мич Бюкенън в игралния филм от 2017 година «Спасители на плажа»? Живко. Уейн Джонсон, скалата. Дуейн Джонсън е верен отговор и Живко записва първите 10 точки в своята банка. Режисьор на този филм е Сет Гордън. Участие в него взимат и звездите от оригиналната версия «Спасители на плаж» Памела Андерсън и Дейвид Хазелхоф. Живко, следваща серия за колко точки? На плажа за 20. Оставаме на плажа? Да. И въпроса за 20 точки в тази сфера. Кои сестри представят България в надпреварата по плажен волейбол на Олимпийските игри през 2000-та и 2004-та година? Бич волейбол. Две наши прекрасни състезателки. Въпрос за 20 точки. Летят към моята банка. Добре, прибирам ги. А верният отговор е Петя и Цветелина Янчулови. В Сидни през 2000-та година те завършват 17-ти, а в Атина 4 години по-късно са 9-ти. След като Лина прекрати своята спортна кариера, Петя продължи самостоятелната си кариера. А през 2013-та е въведена в Американската зала на славата. Така че аплодисменти за сестрите Янчул. Продължаваме отново напред с Живко. Лице на заем за 10. Добре, отваряме следващата десятка. Лице на заем. Ето го въпрос. Николас Кейдж и кой друг актьор? Елена? Джон Траволта. Джон Траволта. Добре, 10 точки са в жълтата банка. Ето го и въпроса до края. Николас Кейдж и кой друг актьор изпълняват главните роли във филма Лице на заем? Да, верен отговор. Джон Траволта. А продължаваме с Елена отново напред. Следващ избор. Нека да бъде в името на народа за 20 точки. В името на народа? Да. Добре, въпросът за 20 звучи така. Кой е режисьора на серийния филм В името на народа? Да, явно сте пропуснали този сериал. Прибирам тези 20 точки. А името на режисьора е Иванка Гръбчева. Филмът е базиран на мемуарите на нейната майка.
и участничка в партизанското движение – Митка Гръбчева. Сред участващите актьори личат имената на Ирен Кривошия, на Петър Слабаков, на Джоко Росич и други. Продължаваме напред отново с Елена. Лице на заем за 20 точки. Добре, лице на заем за 20. Въпросът звучи така. Коя българска писателка е автор на романа «Лице»? Снеша. Блага Димитрова. Верен отговор и шампиона влиза в играта с 20 точки. Ето го въпроса до края. Коя българска писателка е автор на романа «Лице», издаден през 1981 година? Верен отговор. Блага Димитрова. С издаването на тази книга тя предизвиква гнева на партийните ръководители. По-голямата част от тиража е иззет и е складиран в Сливенския затвор. Но все пак една част е достигнала апокрифно до читателите. Снежи, продължаваме напред с теб. Аз моята тема подкарах университетите, некъде за 10 точки. Некъде за 10, е толкова въпрос. В книгите на кой писател се говори за невидимия университет в град Ангкор-Порк? В книгите на кой писател става дума за невидимият университет? Въпрос за 10 точки. Ели? Едва ли, но ще пробвам с Толкин. Не е Толкин. Но благодаря ти за опита. Втори, трети, четвърти шанс. Ангеле. Марк Твен. Не е и Марк Твен. Трети, четвърти шанс. Живко и Снежи. Добре, само 10 точки. Но ще ги прибера. Верни отговори в книгите на Тери Прачет. Той се среща в поредицата «Светът на диска». Мотото на университета е «Сега го виждаш, сега не». Продължаваме напред отново с Снежи. Ами хайде ти университети да ги затворим с път. За 5 точки въпросът в университети звучи така. В кой български град се намира Тракийският университет? Ангеле? Стара Загора. Верен отговор, Ангеле. 5 точки са в червената банка. Създаден е през 1995 година. На базата на Висшия институт по зоотехника и ветеринарна медицина. И Висшия медицински институт. Впоследствие към структурата му се включват и други институти и колежи. Ангеле, всичко е в твоя ръце, приятелю. Затворихме сфера университети. Мисля, че трябва да се опитам да се върна в играта, така че пробвам в името на народа за 40. Много добър опит. Ето го и въпроса в името на народа за 40 точки. Кой е авторът на сатиричната поема «Книга за българския народ»? Ето ти въпрос за 40 точки. Живко. Алеко Константинов. Добра логика, но не е Алеко Константинов. Втори, трети, четвърти шанс. Ангеле. Иван Вазов. Ти залагаш на патриарха, но не е Иван Вазов. Момичета, трети, четвърти шанс. Снежи и Елена. Снежи. Да пробвам с Петко Рачо Славейков. Не е и Славейков, Снежи. Елена, имаш ли решение на въпроса? Не. Добре. Прибирам те 40 точки. Верният отговор е Стоян Михайловски. В тази поема, чрез алегория, авторът усмива българския политически елит. Главният герой, везира Абдул Рахман, е събирателен образ на тогавашните управляващи. А много от идеите и внушенията в книгата я правят актуална и до днес. Продължаваме напред с Ангел. Нека пробваме в името на народа, този път по-реалистично за 10 точки. Добре, въпросът за 10 в името на народа звучи така. Кой е авторът на стиха? Не сме народ. Не сме народ, да мърша. Ангеле. Никола Вапцаров. Не е Никола Вапцаров, Ангеле. Втори, трети, четвърти шанс. Снежана. Христо Ботев. Не е Христо Ботев. Елена и Живко. Трети, четвърти шанс. Не сме народ. Не сме народ, а мърша. Добре, прибираме тези 10 точки, за да ви припомня името на този наш голям поет. Неговото име е Петко Славейков. Стихотворението е написано през 1875 година. А ето как започва. Не сме народ, не сме народ, а мърша. Хора,
дето нищо не щат да вършат. Всичко тежко, всичко мъчно е за нас. Аз не зная, аз не мога. Общ е глас. Продължаваме напред отново с Ангел. Лице на заем за пет. Ето го е въпроса в лице на заем за пет точки. Лицето на коя фигура се изчислява по формулата S е равно на пи по R на квадрат? Съжак. На кръга. Верен отговор и пет точки са в зелената банка. Ако сте забравили от ученическите си години, R е радиуса на окръжността, а пи е 3,14. Продължаваме с Снежи. Ами, в името на народа за пет. Почваме да затваряме сфери. Първата е в името на народа. Да. А въпросът за пет точки звучи така. Решенията на кой тип учреждения се обявяват с формулировката в името на народа? Снежи. Ами, когато се обявява присъда в съд. Ти залагаш на съдилище. Съдилище, да. И аз залагам на съдилище. Пет точки са в зелената банка. Верен отговор. Да. Продължаваме нататък, Снежи. Една сфера за затваряне и една с два въпроса. Я да видим лице на заем 40 да затвори. Ето кой е топ въпроса в лице на заем. Какви са лицата на ангелите според заглавието на едноименния филм с Хъмфри Богарт? Елена. Тъжни. Тъжните лица на ангелите. Не са тъжни, ели? Втори, трети, четвърти шанс. Хъмфри Богарт, Снежи. Да пробвам с красиви лица. Ами, твоя отговор не става. Грешен. Трети и четвърти шанс за Ангел и Живко. Ангеле, слушам те. Красиви. И това не е верният отговор. Живко, всичко е в твоя ръце. Белите лица на Ангел. Бели? Да. Не са и бели. Верният отговор, скъпи мое, е мръсни. Филмът е на режисьора Майкъл Къртис. Излиза през 1938 година. С името Ангели с мръсни лица. А през 1999 Американският филмов институт обяви Хъмфри Богарт за най-великата звезда от мъжки пол на всички времена. Снежи, продължаваме с На плажа. Топ въпрос и въпрос за пет точки. Хайде да е топ въпрос. Да. Добре, ето и последната 40-ка първи кръг. Кой италиански диско дует придобива световна слава с песента Vamos a la playa, отиваме на плажа. Снежи. Албано и Ромина Пауър? Не са те. Грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Помните ли го парчето? Vamos a la playa. Верният отговор е Ригейра. Дуото е от Торино и е в състав Стефано Риги и Стефано Рота. И за да звучат атрактивно, те приемат прозвищата Майкъл и Джонсън Ригейра, с които са известни в музикалния свят. Така, да видим какво се случва в края на първи кръг днешната игра. Имаме двама играчи на чело с по 30 точки. Това са двете дами. На трето място е Живко с 10 точки и последен е Ангел с 5 точки. Ще стане много интересно, Ангеле, ако тези последни пет точки, които са в играта, влязат в твоята банка. Но къде ще отидат тези пет точки, скъпи, може да стане ясно веднага след нашите реклами по БНТ. Така че останете с нас. Връщаме се веднага. Ето ни веднага след рекламите. Пет точки в сфера на плажа могат да решат съдбата на Ангел, например. Ето го и последния въпрос в днешния първи кръг. Край кой голям черноморски град се намира плажната ивица Кабакум? Снежи. Край Созопол. Грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Ангеле. Варна. Варна е верен отговор и пет точки близо червената банка. Ах, какво се случва в края на първи кръг? Двама играчи с по 30 точки на чело и двама играчи на следващите позиции пак са с равен резултат, с по 10 точки своята банка. Първо трябва да изиграем обаче с Живко и Ангел, ени дуспи, за да видим кой от вас двамата ще прави компания на нашите дами във втори кръг. И така, Ангеле, Живко, аз задавам въпроси, докато получа верен отговор. Този, който ми го даде, ще прави компания на нашите две дами. Готови ли сте? Да. Ето го и първият въпрос.
върху какъв фон са разположени 12-те звезди на знамето на Европа? Ангеле. Син. Син е верен отговор и Ангел продължава за втори кръг. Браво, бърза реакция и бърза мисъл. Живе, какво се случи, приятелю? Къде си изгуби? Ами и липса на бързина. Аз ти благодаря, че беше при нас. Надявам се, се прибираш къщи с приятни емоции и с усмивка. Пожелаваме ти хубаво лято и много-много споделени мигове с любимите хора. Мерси. От нас приятна вечер. Благодаря ти, че беше при нас. Довиждане. Успех. Имах стратегия за участието, но просто не можех да я изпълня. Стратегията ми беше да бъда малко по-бърз. Снежи, Елена и Ангел, добре дошли във втори кръг. Ще трябва да играем още ни доспи в началото на втори кръг, защото трябва да изберем коя от дамите ще стартира днешната игра във втори кръг. Снежи, Елена, чакам верен отговор и тази от вас, която ми го даде, ще получи правото да стартира втори кръг. Готови ли сте, момичета? Да. Ето го и първия въпрос. С какво прозвище е известна часовниковата кула Елена? Биг Бен. Биг Бен е верен отговор и Елена получи правото да стартира втори кръг. Да, въпросът до края звучи така. С какво прозвище е известна часовниковата кула на Уестминстърския дворец в Лондон? Верният отговор е Биг Бен. Браво, Елена. Добре се справи. По нашите правила, ти ще стартираш втори кръг и, както добре си спомняте, всичките въпроси във втори кръг ще ви задавам на нашата видеостена с помощта на видеоматериали от Българската национална телевизия. Преди Елена да направи своят избор, обаче, я да видим какво ви е приготвил компютъра като сфери на познание за втори кръг. Рекорди. Фолклор. Рок. И сладко. Елена, как стартираме втори кръг? Рок за 30. Рок за 30. Ето го и видеото. Колеги? За два дни феновете, които бяха на стадион Калиакра, видяха разнообразие от банди и стилове, като българската сцена беше представена от Открио и Last Hope. Всяко едно събитие, което е свързано с метал музика като цяло, е добре дошло. И за феновете, и за бандите, така че трябва да има по-често такива неща. Ето го е въпроса. В кой град се провеждаше рок-фестивал, Елена? Бургас. Бургас е грешен отговор. Втори и трети шанс. Искате ли въпроса до края? Ангеле, слушам те. Стара Загора. Ти залагаш на Стара Загора. Втори грешен отговор. Снежи, искаш ли въпрос? Да. В кой град се провеждаше рок-фестивала, за който се говори в репортажа? И нека да е София. Е София? Да. За жалост, трети грешен отговор. Ставаше дума за стадион Калиакра. А той се намира къде? В Каварна! Това беше фестивал за рок и хеви метал музика. Продължаваме с Елена. Следващ избор. Да продължим с рок. Хареса ти тази сфера? Да. Добре, 50 рок. Втори опит. Видеото изглежда така. Като следваш някого, който е добре известен, като идва след него, and you try to, I try to change so my image. Опитваш или поне аз се опитах да изградя образ малко по-различен от неговия. Black eye makeup and като си сложих, като си сложих черен грим. А той имаше и мустаци. Мустаци, didn't he? Black leather. И естествено черни кожени дрехи. За кой вече покоен вокалист на Uriah Heep говори Джон Лоутън в този отказ? Именно той изпя July Morning. После е заменен от Джон Лоутън. Умира през 1985 година. Добре, прибирам те 50 точки. Да не ви мъча повече. А неговото име е Дейвид Байрън. Следваща сфера. Елена, отново ти си на ход. Да си подсладим малко живота с сладко за 30 точки. Много добър избор. За 30 сладкото изглежда така.
В съвременната градска култура или съвременното българско село, то е, неговата култура не се различава от тази на българския град. Това е, може би, най-достъпното, което може да се направи, хамкането. Но иначе... То се извършва с яйце с халва. С халва. Ами сега, преди да се стигне до него, обаче има една така цялостна, както казах, фолклорната култура е системна. Тя, нещата са силно навързани. Ангелия, слушам твоят отговор. Халва. Ти залагаш на халва. Ами, отговорът ти е грешен. Втори, трети шанс, момичета, въпросът звучи така. Колко седмици преди Великден се отбелязва празникът Сирни заговести? Елена. Пет. Ти залагаш на пет? Да. Не е пет. Трети шанс, Неши. Всичко от твоя ръце. Ами ще кажа четири. Не са и четири. Верният отговор е седем. Седем седмици. А халвата, Ангеле, която се хамка на сирни заговезни, е причината въпроса да е в тази сфера. Сладко. Става и си яйце, разбира се, хамкането. Сирни заговезни е последният ден преди големия пост през годината. Великия пост. И тогава младите искат прошка от по-възрастните роднини. Аз мисля, че отново всичко е в ръцете на Елена. Нека пак да е сладко за 50. Да не ни стане много сладко само. Ето го и видеото за 50 точки. Но, да не губим време, вижте само колко торти има днес тук наредени, които ще се състезават за най-добрата торта гараж. Но сме с господин Ради Стамбулов. Здравейте, господин Стамбулов. Всички очакват, както се казва, на финала да направим уау с вашите шоколадови изкушения. Здравейте на вас и на вашите зрители. Георги, радвам се да ви видя. В кой град през 2022 година се проведе Снежи? Мисля, че в Русе. Ти залагаш на Русе. Mm-hmm. И аз така мисля. 50 точки влизат в Зелената банка. Верен отговор. Ето го въпроса до край. В кой град се проведе през 2022 година първия в България фестивал на тортата гараж? Страхотно изкушение. Да, верният отговор е Русе. Продължаваме с Снежи напред. Да почнем с фолклор за 30. Започваме с фолклора. Колеги, моля видео за 30. Името на кой български композитор носи Националното музикално училище в София? Снеж. Любомир Пипков. Верен отговор и още 30 точки в Шампионската банка. Видяхте ученици именно от това училище, които участват в един проект по инициатива на доктор Галя Грозданова Радева, в който ученици от различни специалности, свързани с класическа музика, джаз, фолклор и други, имат възможност да музицират заедно. Снежи, продължаваме отново с теб. Ами нека да е фолклор за 50. Добре, за 50 видеото изглежда така. От коя фолклорна област е песента Ангеле? Странджанската. Странджанската е верен отговор и 50 точки влизат в червената банка. Да, въпросът до края звучи така. От коя фолклорна област е песента, която чухте в изпълнение на голямата Янка Рубкина? За славия на Странджа, Янка Рубкина, е казано всичко. Велика е да е здрава и да продължава да ни радва с песните си. Аплодисменти за нея. Ангеле, следващ избор. Сфера и за колко точки? Нека да играем рекорди за 50.
Добре, влизаме и в рекордите с въпрос за 50 точки. Колеги, моля видео. Здравей! Плуваш си тука, значи, и на тренировката намираме. Обикновено колко километра минаваш, колко дължини на басейна? Здравейте! Средно на ден тренирам около 10 км или това са около 200 дължини в Олимпийския басейн или около 400 дължини тук в този 25 метров басейн. Ма те хората не минават толкова с джогинг? Със сигурност, аз също съм изминал много повече метри плувайки, отколкото ходейки. Какви са двете имена на този световен рекордьор на 12-часово плуване без прекъсване в 50 метров басейн? Наричат го властелинът на Черно море. Добре, няма да ви мъча, прибирам те 50 точки, а неговото име е Цанко Цанков. Аплодисменти за него. Продължаваме напред. Ангеле, ти си на ход. Да пробваме по-лесните рекорди за 30. Да затворим, казваш, 30-ките. Ето го и видеото за 30 точки. Добро утро и на зрителите на Българската национална телевизия. Бързам да покажа сертификата. Ето това е сертификат, който удостоверява, че постижението вече е записано в книгата за рекордите на Гинес. Какво е постижението? На кой е рекорда? Бързам да ви го представя. Радостин Кръстев. Радо, здравей! Здравейте! 500 метра в ледени води, в река. В ледените води, на коя е емблематична за Франция река. Радостин Кръстев постави този рекорд. Ангеле? Сена. Верен отговор и още 30 точки в червената банка. Шампионата се провежда в Самоенс. И участват над 500 пловци от над 70 държави. Радостин е само на 21 години. И вече е световен шампион по плуване в ледени води. Дисциплина 500 метра свободен стил. И часове след състезанието той е вписан в рекордите на Гинес. Аплодисменти за него. Ангеле, останаха 4 топ въпроса и де-факто 4 сфери за затваряне. Коя ще е първата? Фолклор за 80. Добре, затваряме фолклор с топ въпрос. Ето го и видеото. Ти зла! Какви са двете имена на тази знаменита певица? Въпрос за 80 точки. Аз ще ги вземате 80 точки. А току-що чухте и видяхте изпълнението на Пенка Павлова. Носител на десетки награди и отличия. Заслужил артист, позната в цяла България. Оставила стотици песни, които е изпяла. За съжаление, тя ни напусна през 2020 година. Продължаваме напред отново с Ангел. Сладко за 80. Сладкото за 80 изглежда така. Казахте, че има две сюжетни линии, а обаче те се пресичат в образа и в хипотезата за една евентуална дъщеря, тайна на Петър Дънов. Каква е тази хипотеза и въобще, тъй като това заема така централна част в книгата? Аз желая да стана ясно предварително, че не споделям тази хипотеза и аз всъщност разбивам тази хипотеза по няколко начина, с няколко факта, с няколко документа. Какво е заглавието на книгата на Димитър Шумналиев, посветена на Бялото братство? Елена. Сладък живот. Не е това заглавието, Елена. Втори, трети шанс. Снежи и Ангел. Разбирам, ще прибера и тези 80 точки. А верният отговор е бяло-сладко. Димитър Шумналиев е дългогодишен журналист, писател. Той е автор на десетки книги, превеждани на английски, руски, немски, френски и други езици. А романът му Бяло-сладко от 2016 година представлява съвременен прочит на дейността на Бялото братство.
Продължаваме напред отново с Ангел. Останаха още две сфери за затваряне. Следващата? Рекорди за 80. Добре, затваряме и рекордите. Ето го и видеото за 80 точки. Затова в последствие решава от скромна майка на 4 деца да изкара навън вътрешната си красота и да се превърне в истинската жена вамп. Днес Мария е покрита с татуировки от глава до пети, всеки запия кучешки, а в главата си имплантирала титаниеви рога. Защото явно на хубав човек и рога му отиват, както казва народната мъдрост. От какъв происход е дамата с татуировките, която току-що видяхте? Ангеле. Америка. Ти излагаш на Америка. Не е Америка. Втори и трети шанс, момичета. Елена. Украинка. Украинка? Не е и украинка. Снежи, имаш ли решение на въпроса? Ще кажа Великобритания. За жалост и твоят отговор е грешен. А верният отговор е от мексикански происход. Мария Хосе Кристерна. Тя е израснала в Гуадалахара, Мексико. Към 2012-та тя държи рекорда за най-много модификации по женско тяло. Днес тя е популярна и като жената вампир. Да видим какво се случва в края на втори кръг днешната игра. Начало е нашия действащ шампион Снежи с 110 точки, следвана от Ангел на второ място с 90. Елена е само с 3 със своята банка. Еленка, при най-проста сметка, тези 80 точки, които са останали, ако попаднат в твоята банка, ще бъдем свидетели на още ни доспи. Но, къде ще отидат тези 80 точки, скъпи мои, ще стане ясно естествено веднага след нашите реклами по Българската национална телевизия. Останете с нас и ще разберете. Ето ни веднага след рекламите цели 80 точки в рок. Ето го и последното видео за втори кръг. Ето го и въпроса. Изпълнение на коя рок група чухте? Елена. Не, за оригинала щях да кажа. Добре, кажи каквото ти хрумна. По-добре да пропусна. Добре, изборът е твой. Имаше шанс. Втори и трети шанс. Снежи и Ангел. Ангеле. Ахат. Грешка. Не, Ахат. Снежи. Имаш и решение на въпроса. Еленка, ти какво друго ще ми кажеш? Какво първо ти дойде така? И там не съм уверена в отговора, така че ще си го запазя. Добре, прибирам те 80 точки, а току-що видяхме и чухме. Intelligent Music Project. Тази песен се казва Yesterday That Mattered. Вчерашните дни, които имаха значение. За трети кръг продължават Снежи и Ангел. Еленка, имаш реален шанс да се пребориш за място в трети кръг. Къде си изгуби във втори? Не ми достигнаха знания. Аз ти благодаря, че беше при нас. Пожелавам ти хубаво лято. И имай повече време за любимите хора. Благодаря ви. Благодаря ти, че беше при нас. Хубава вечер, Анека. Предаването беше едно прекрасно изживяване за мен. Първи кръг си чувствах по-уверена, но за съжаление сферите във втори кръг не бяха моите и знанията не ми достигнаха за да продължа. Но си тръгвам с изключително положителна настройка и настроението е страхотно в самото студио. И така, Ангеле, Снежана, добре дошли в трети кръг. Ах, какво се случва, Ангеле, с теб? Влезе малко на абордаж от първи във втори кръг, а сега вече си в трети. И на всичкото отгоре, правото да стартираш трети кръг е в твои ръце. Шансовете ти да спечелиш днешната игра никак не са малки. Преди да направиш твоят избор обаче, Ангеле, я да видим сферите на познание за трети кръг. Лондон. Детективски загадки. Омоними. Мерки и теглилки. Грабливи птици. Пътеписи. Какво избираш за себе си, Ангеле, и какво би предложил на Снежана? За себе си избирам Лондон, за Снежи и грабливи птици. Добре. Ти лично би ли избрал тази сфера за себе си, гръбливите си? Не. Тръгваме ли за Лондон?
Да. А твоята първа минутка в сфера Лондон започва сега. Лондонската катедрала Сейнт Питър е по-известна като? Сейнт Пол. Грешка. Уестминстърското абатство. Една от най-популярните творби на Джек Лондон е романа Белия. Лъв. Грешка. Зъб. На кой лондонски мост е извършено покушението срещу писателя Георги Марков? Лондон Бридж. Грешка. На моста Ватерло. Кула крепост в Лондон служила като затвор и място за екзекуции. Тауър. Правилен отговор. Тауъра. През коя година избухва големият лондонски пожар? 1920. Грешка. 1666. Режисьор на българският игрален филм Мисия Лондон е... Пас. Колко пъти Лондон е бил домакин на летни олимпийски игри? Два. Грешка. Три пъти. Ковангарден е име на лондонската... Библиотека. Грешка. Опера. Името на гигантско виенско колело в английската столица се нарича? Лондон Ай. Лондон Ай, точно така, но за жал след бипа. И десетия въпрос звучи така. В кой лондонски музей се съхранява розетския камък? В Бритиш музеум, в британския музей. Един пас отива при Снежи. Снежи, режисьор на българският игрален филм Мисия Лондон е? Сещам се автора на романа, но режисьора не. Добре, той се казва Димитър Митовски. Аплодисменти за него. Както и за Алек Попов. Снежи, отваряме ли сферата грабливи птици? Твоята първа минутка в сфера грабливи птици започва сега. Тук нощен ястреб е позивна от култовия комедиен сериал. Пас. Американски писател на детективски романи. Автор на Малтийския сокол и Алена жътва. Дашил Хамът. Верен отговор. С каква птица Иван Крилов замества орела от оригиналната басня за орел, рак и щук? Пас. Ел Буитре, лешояда, е прозвището на испанската футболна легенда. Пас. Другото име на птицата черношипа ветрушка е? Пас. Кой американски предприемач финансира ракетите носители от серия Falcon Сокол? Илон Мъск. Правилен отговор. В коя планина се намират върховете Свети Никола, Орлово гнездо и Шипка? Стара планина. Верен отговор. Орелски и Ясен Ястребовски са имената на героя на Тодор Колев от филма. Опасен чар. Верен отговор. Древногръцка богиня на мъдростта, държаща сова в ръката си. Атина, верен отговор. Последната секунда. Ето го и десетия въпрос. Символ на коя държава е белоглавият орел, изобразен и на президентския флаг? Символ на Съединените американски щати. Ангеле, имаш 4 паса. Готов ли си? Да. Тук нощен ястреб е позивна от култовият комедиен сериал. Ало, ало. Ало, ало, верен отговор. С каква птица Иван Крилов замества орела от оригиналната басня за орел, рак и щук? Замествия с лебед. Ел Буитре, лешояда, е прозвището на испанската футболна легенда. Емилио Бутрагеньо. И последния пасовен въпрос. Другото име на птицата черношипа ветрушка е... Керкенес. Отново всичко е в твоя ръце за следващ избор. За мен мерки и теглилки, за опонента пътеписи. Хайде да видим мерките и теглилките как изглеждат. И така, Ангеле, готов? Твоята втора минутка в сфера мерки и теглилки започва сега. В коя държава се намира централата на Международното бюро за мерки и теглилки? Америка. Грешка, във Франция. Кой император издига в Рим златният километричен камък? Пас. Какво измерва извън системната единица милиметър живачен стълб? Температура. Грешка. Налягане. И атмосферно, и кръвно. Относителна твърдост на минералите се определя чрез скалата на... Пас. За какъв тип транспортни средства важи величината deadweight? Камиони. Грешка. За плавателни. Измерване на налягането на газове и течности в затворено пространство се извършва с уред наречен... Пас. Единица за измерване на разстояние в космоса, приблизително равна на 3,26 светлинни години. Пас. Как? Пас. Добре, пас. Осми въпрос звучи така. Основното предназначение на мерната единица галон е да измерва обема на течности. Остаряла мярка за дължина, ползвана като израз за субективна преценка.
казва се Аршин. Десети въпрос звучи така. На територията на коя днешна държава е роден Фаренхайт? На територията на Полша. Има само 4 паса, като отидат при Снежи Ангеле. Май не направи добрия избор с тази сфера. Не особо. Снежи, готова ли си? Да. Кой император издига в Рим златния километричен камък? Той се нарича Октавиан Август или Гай Октави. Относителната твърдост на минералите се определя чрез скалата на Мос. Мос е верен отговор. Измерване на налягането на газови течности в затворено пространство се извършва с кой уред? Барометър. Грешка, с манометър. И последният пасовен въпрос. Единица за измерване на разстояние в космоса приблизително равна на 3,26 светлини години. Парсек. Верен отговор и още 10 точки обратно в зелената банка. Снежи, да отворим ли пътеписите? Да. Твоята втора минутка в сера пътеписи започва сега. Във връзка с пътуването си до кое събитие щастливица пише до Чикаго и назад? Във връзка с откриването на пас. Български писател, автор на До Чикаго и назад, 100 години по-късно. Пас. Кой е авторът на пътеписа Контики? Турхиердал. Верен отговор. Османски пътешественик, автор на 10-томната Сеяхатнаме, книга на пътешествията. Пас. Неосветените дворове е пътепис на Йордан Радичков, посветен на пътуването му в коя руска територия? Пас. Заглавието на пътеписа от Илф и Петров е едноетажна Америка. Верен отговор. Брат на кой световно известен писател е Питър Флеминг, описал пътешествието си от Пекин до Кашмир? На Ян Флеминг. Точно така, верен отговор, Ян Флеминг, в последната секунда. Осмия въпрос звучи така. Литературният псевдоним на писателя, роден с името Самуел Лангхорн Клеманс, е Марк Твен. Деветия звучи така. Пътепис на Валери Петров за посещението му в Африка се нарича Африкански бележник. И последния въпрос. Кой български писател е автор на пътеписа за Япония като за Япония? Марко Семов. Големия Марко Семов. Ангеле, 4 паса пътуват към теб. Във връзка с пътуването си, за кое събитие щастливеца пише до Чикаго и назад? Изложение на розово масло. Грешка. Световното изложение. Български писател, автор на До Чикаго и назад, 100 години по-късно. Става дума за Георги Данаилов. Османски пътешественик, автор на 10-томната Сеяхатнаме или книга на пътешествията. Става дума за Евлия Челеби. И последния пасовен въпрос. Неосветените дворове е пътепис на Йордан Радичков, посветен на пътуването му в коя руска територия? Санкт-Петербург. В Сибир. 200-0. На игра като на игра, Ангеле. Финален спринт. Всичко е в твоя ръце. Какво избираш за себе си и какво даваш на Снежи? За себе си взимам детективски загадки, а за Снежи умоними. Умоними. Първо да проверим обаче детективските загадки за Ангел. И така, Ангеле, твоята последна минутка в сфера детективски загадки започва. Сега, героя на Агата Кристи, Еркюл Пуаро, по националност е? Французин. Грешка, белгиец. Първото име на помощника на Шерлок Холмс, доктор Уотсън, е? Уилям. Грешка, Джон Уотсън. Кой изпълнява ролята на детектив Аксел Фоули в филма Ченгет от Беверли Хилс? Пас. Кой детектив е главният герой в романа на Рейман Чандлър, Големия сън? Пас. От романите на кой писател е образа на детектива Пери Мейсън? Пас. В сериала Twin Peaks федерален агент Дейл Купър разследва убийството на... Човек. На Лора Палмър. В полицейското управление на кой град работи детективът Коломбо от едноименния сериал? Чикаго. Грешка. Лос-Анджелис. Известен детектив от поредицата на списания Космос, логиката решава. Пас. Режисьор и изпълнител на главната роля във филма Младия Шерлок от 24-та година е? Не знам много. Това беше девети въпрос. Бъстър Кейтън. И десети въпрос звучи така. Анимационен герой, чийто най-голям враг е доктор Клоу. Става дума за инспектор Гаджет. Имаме 4 паса, които отиват при Снежи. Готова ли си? Да. Кой изпълнява ролята на детектив Аксел Фоули от филма Ченгето от Беверли Хилс? Не ли Еди Мърфи? Еди Мърфи е, да, верен отговор. Кой детектив
е главният герой в романа на Рейман Чандлър «Големия сън»? Чела съм. Казва се Филип Марлоу. От романите на кой писател е образа на детектива Пери Мейсън? Пас. От не знам. Романите на Ерл Стенли Гарнър. И последният последен въпрос. Известен детектив от поредицата на списания «Космос». Логиката решава. Инспектор Стрезов. Верен отговор. Инспектор Константин Стрезов. 220-0 преди финалния спринт на Снеж. Да видим как ще се справи с нейния полет към втора победа. А твоята последна минутка започва сега. Част от обувка и насочено движение на електрически заряд. Верен отговор. Плаващ леден блок и вид салата. Айсберг. Верен отговор. Граматическа категория и извършване на хазартна дейност. Пас. Музикален инструмент и балканска парична единица. Лира. Верен отговор. Предмет от бита и част от планина. Връх. Грешка. Гребен. Отделна игра при някои спортове и политическо формирование. Лига. Грешка. Партия. Вид жилищна сграда и земеделско сечиво. Пас. Химически елемент и хранителен продукт. Мед. Верен отговор. Единствено число на ценни книжа и бивша немска столица. Бон. Верен отговор. Музикална форма и термин в строителството. Пас. Пас. Добре. Три паса отиват при Ангел, което е шанс да не си тръгнеш на нула. Готов ли си? Да. И така, граматическа категория и извършване на хазартна дейност. Нарича се залог. Вид жилищна сграда и земеделско сечиво. Блок. Грешка, става дума за вила. И последния пасовен въпрос в днешната игра. Музикална форма и термин в строителството. Нота. Грешка. Къде в строителството има ноти, Ангеле? Става дума за фуга. Честита втора победа, Снеж. Благодаря. Ангеле, как си? Добре. Позабавлявай се поне малко. Да, аз сигурно съм. Аз се благодаря, че беше при нас, приятелю. И не губи време, събирай любимите хора. Защото ти беше финалист в днешното предаване, което е абсолютен повод да почерпиш. Благодаря. Хубава вечер от мен. Благодаря ти, че беше при нас. Довиждане. Играта започна много добре, но в трети кръг темите, които се паднаха, не бяха част от моите интереси, така да се каже. И затова мисля, че там не се представих много добре и завърших с такъв резултат. Но за сметка на това, позитивните емоции от изживяването остават. Как си стежи? Чудесно. Втора победа. Честито. Ти каква оценка даваш на играта си днес? Ами, доволна съм. Обичам предизвикателствата и дойдох, за да се предизвикам. И успях. Така е. Следващото предаване. Отново Зелената банка ще те очаква, за да продължим напред. Колко дълъг ще бъде твоят победен ход, зависи само от теб. Това беше всичко от нас за тази вечер, скъпи мои. За да бъдете информирани, останете с Посвета и у нас. Аз съм Олег Горанов и ви пожелавам прекрасни мигове с програмата на Българската национална телевизия. От мен, лека вечер.